ще запиша този видеоклип. Надявам се да ви е интересен. Може да ми оставите един лайк, ако видеото ви е харесало, и може да се абонирате за канала. Също така може да ми пишете съвети за Brawl Stars долу в коментарите, защото не съм много добър, и може да ми пишете с кое да играя. Така. You got wrecked. Gotta get that loot. Почваме. Между другото, че ми стърна от Legendary Star Drop по-рано днес. Може да очаквате и различни шортове от моя канал. Ето сега ще убия този. Браво. Много приятно, нищо не прави. Събуди се. Аз пак ви казвам, не съм много добър, така че ми давайте съвети долу в коментарите. Още ето, ще един брок. Дали ще го убия? Браво. За малко да умра. Така че няма да ходя при битките, но ще ги стървам отдалече. Ето Едгар ще го убие. Ето е Джаки. Също може да кажем и на Fortnite. Така и за Fortnite може да ми пишете съвети. Умря. Как не нищо не правим? Нещо късно първо игра. От другото съм 3277 купи. Нямам Brawl Pass. Така че, ако искате на следващия Brawl Pass да направя боксинг, пишете долу в коментарите. Така, сега няма да играя с Брок. Ще играя с Lion Flowery. Както виждате ми на Max Level. С гаджет Star Power и ми на 13 ранг. Така че да, почвам да играя. Така, втора игра, значи трябва да спечеля този път. Приятеля ми явно е добър. Ето един Dynamite. Лошо. Опитам. Добре. Малко да убия. Майко мила. И ще взема хората. Ще. Ето е мой приятел. И пак умря. Не знам колко този гър ще играе. Аз загубих много нервен. Как ми закупих. Този път смисъл да играя на Brawl Ball и ще играя с Mortis. Да. Също така може да последвате и лайкните видеята на моя приятел Moneymaker Duke. Много е добър на играта в Fortnite. Може и да качи на Brawl Stars. Пишете му коментар, ако искате такова видео, за да знам дали да наказвам. Той ми е приятел, между другото. Погодам си, не знам.
Хайде, победа. Супер. Gorgeous, the magnificent. Have much fear. Gorgeous is here. Този път мисля да играя с Джаки. Got you good. Малко ще е дигнем. И така. I'll fix this situation. Stick it in your... I'll fix this situation. Той изкарва. I'll fix this situation. Много видно може да очаквате всяка секунда. Да. Колко обяд. Няма да се моля. Няма да гледате. Супер. Изпълних квест. Time to go to work. Оу! Се им гледайте, защото има Legendary Star Drop, за който въобще не знаех. О май гад! Какво? Пишете ми дали този герой е добър, защото аз не ги знам много. Според мен е добър, защото той беше един от последните герои. Ето го. И пишете също така дали да го апгрейдвам или не. Сега първо ще го разгледам дали е добър. И така. Какво стана, не разбрах. Много супер пак в мен топката. Както виждам, не е много слаб. Даже въобще не е слаб. Доста е добър. Но ще е много трудно да се справя, защото той има пауър, но пак се справиш ти да видиш. Това има някакъв много готин скин. Не, няма да. Как има толкова малко кръв го оставих? Мисля, че го убих, не видях, защото много бързо се случват работите. Добро, стас. Ето. Убих го. Супер. Не. О, ладно. Оу. Tem смахал твой. Да видим все как. Лошо. Сложно, остава 40 секунди игра. Дали ще карам? Беше готин този гол. Заслужава един лайк. За това днешното видео е 5 лайка.
Ако ги направим, ще има още по-готино видео в канала на Brawl Stars. Обежище. Всъщност не знам дали ще завършим бравен или... Оп! И това свежа един лайк. И пресете към банката, ако искате още клипове. Както гледам е силен. О, два квеста, това е доста добре. И сега... Това е реал. Нищо. Според мен боксовете преди няколко години бяха доста по-добри от стар дълковете. Но вие можете също да ми пишете долу в коментарите кое според вас е било по-добре. И мисля от тук да правя нещо видео, хора. Ако ви е харесало, може да му оставите един палец нагоре и да се абонирате с камбанката. Чао от мен и до другата седмица.